Разглеждаме на първо четене Законопроект за изменение на Закона за съдебната власт, което означава, че разглеждаме проект за нормативен акт и на първо четене отношението трябва да е по принцип. Именно изхождайки от принципни съображения, аз няма да подкрепя този законопроект, а най-малко на две основания. На първо място, именно на изхождайки от принципни съображения, този законопроект е внесен от правителството, т.е. изготвен от Министерството на правосъдието, а аз съм гласувал против избора на този министър. Това е едно. На второ място, това е проект, който на практика ще узакони опраскването на съдебната реформа. Защото с гласуването по Конституцията през декември месец съдебната реформа на практика беше опраскана. И аз не мога да подкрепя законопроект, който продължава заложените порочни текстове в Конституцията.